То пъстрат 19 ще отдалеца не. Ого! Ти спали за шизофреник? Те не моите са горе. Те не моите отидо. Видях ги. Чайните, тук другите е по-нататък. Дали какво съм бил? Дали какво съм бил, не си спърна. Не, не, там по-нататък. Сватам, по кой си дал? По кой си дал? Ей, върви го. Ма кога да хвърнем? Аз и кога ги хвърнем? Хвърнем ли? Да хвърнем ли? Давай, ей. Чакай. Хайде да е бабашка мама. Хайде последния, къде се? Ей, това е ли? Има ли още? Това последния ли? Да. Thank you.